Аз съм Жулиен и моята история започва в малък град около Париж. Имам сестра на име Адалис и баща ми Бенедикт. Работата няма край. Ох, не мога повече. Просто ще отида вкъщи и ще дам житото на сестра ми. Ето, ожънах половината жито. Скоро ще донеса още. Татко, къде е? Бащата на Жулиен и Адалис, сестрата на Жулиен, работи в мината на хълма. По този начин си изкарват прехраната. Майка им починала преди години от апандисит. По-малкият брат на Жулиен изчезнал преди години. Никой не знае какво е станало с него. Благодаря, ще опека хляб. Татко още работи в мината. Скоро ще се върне, надявам се. Добре, след това ще отида на църква. Аз отивам на полето да свърша всичко. До после, Жулиен. Ох, това време е ад, но ако от църквата ме чуят, ще ме накажат. Бащата вече се е върнал от мината. Жулиен, бащата и Адалис отиват в църквата, за да чуят молитвата на свещеника. Айде пак на църква. Хайде малко по-тихо, ще те чуят. Побързайте, ако закъснеем, ще си понесем наказанието. Те са прави. Ако не отиде на църквата както всеки ден, ще ги накажат жестоко. Поредният изминал ден. Сега се връщаме, за да работим. Поредният ден, в който си изкарахме хляба. И бавно се прибрали у дома си, за да вечерят и да започнат поредния мъчителен ден. И така преминавал всеки ден в безкрайна работа и много мъчение.